Доволен съм предвид, че в четвъртък имахме така матч, който изиграхме 120 минути на тежък терен. И смятам, че днес отбора държа добро ниво, добро темпо и дали добра динамика и заслужено победихме. Господин Иванов, като изключим матча срещу Поморие за купата, като че Левски напипа верния ритъм, три поредни победи за първенството, това ли искате да виждате от отбора? Нормално, ние сме в Левски, всеки един служител, всеки един футболист трябва да мисли смисълта за победа. Най-важно е менталитет на победител да изградим в този отбор. Матча с Поморие, ако си бяхме вкарали положението, нямаше да стигаме до Дуспи, но крайна сметка това е футбола. Малко да се отпуснеш, а и ние сме отбор, който ако двама или трима човека не играят на нужното ниво, почваме да имаме проблем. Усеща ли си изграждането на менталитет на победители на футболистите? То се изглежда с победите. Така че смятам, че сме на прав път. Колко е важно за Левски това, че отбора изключително трудно допуска попадения? За 8 матча имате само един гол инкасиран. Първото нещо, което един отбор трябва да изгражда, първо да е защитната линия. Смятам, че така целият отбор играе добре в защита. Най-вече имаме вече баланс в средата на терена с Гошо Костинов и с Денуер. И така на защитниците остава по-малко работа. Но смятам, че целият отбор играе добре в двете фази, така че за това трябва да бъдем доволни. Каква е ситуацията с Наско Курдов? Подкрепите ли го? Там имаше много спекулации около неговия статут. Вчера Стойчо Стоев го защити. Вие като спортен директор, какво ще кажете по тема? Всеки един футболист, който е в Левски, аз го защитавам и ще бъда зад него. Така че Наско Курдов не прави изключение. Не смятам, че от нас има някакво напрежение към Наско Курдов. Просто още когато го взехме, аз бях наясно с неговото състояние. При това един футболист, който не е играл 8 месеца, напълно нормално да не може да бъде в това ниво, което трябва да бъде. Смятам, че тук трябва, за да играеш в Левски, трябва да имаш воля и характер да така негативните коментари, негативните емоции, които има, когато не играеш добре, трябва да се справи сам и ние с което можем ще му помогнем. Имаше доста критики за това, че върнахте гадже в отбора, като че ли той отговаря подобаващо на това нещо? Има критики към мен от как съм се върнал в Левски, така че това не ми прави впечатление. Каквото я направим, все има недоволни. Крайна сметка не съм човек, който ще отговаря по някакъв начин на някой, кой е критикувал. Правя това, което смятам, че е добро за Левски. И за Гаджев нямах абсолютно никакво съмнение, че трябва да върна в отбора. Левски на точка от лидерите, може ли по край скрите, които прехвърчат между Лудогорец и Витекс, Левски от задна позиция да изкочи, да обърка след? Левски си е Левски, нито може да се сравняваме с Лудогорец и Витекс. Левски е много над тяхното ниво, а и го виждаме и в това, което става, скандалите, които има. Смятам, че на нас не трябва време, за да изградим нормална структура, отбор. Спокойствие не трябва, за да можем примерно да бъдем наистина този отбор, който искаме. Затова не ме интересуват другите отбори. Чакате ли да има напрежение от съдийско естество в предстоящите два сблъска с тези два отбора? Очаквам съдите да свират това, което се вижда на терена. Не смятам, че Левски трябва ще бъде ощетен, защото най-малкото, което е мачовица дат по телевизията и всичко се вижда. И крайна сметка, когато правиш такива неща, осъждаш, правиш решения, които не са правилни, е напълно нормално да не си в съдийството. Аз смятам, че тези хора, всичките, които са международни съдии и съди, които имат претенции, би трябвало да искат да се задържат в съдийството колкото се може по-дълго. Благодаря.